радостната вест, радостната вест за всички любители на футбола в Бяла Слатина и община Бяла Слатина, привържениците, верните на Чавдар Бяла Слатина. Наистина, уважаеми зрители, показа младият треньорски тандем на Чавдар Бяла Слатина в лицето на старши треньора Деян Буджилов и неговите помощници Анатолий Тонов Тоци и Светлин Савчев Едката, че наистина Чавдар след всеки изминат кръг става все по-добър и по-добър. А вие наблюдавате кадри от играната миналата събота среща, пети кръг за първенството на западната Б професионална футболна група. А противник на белослатинския Чавдар бяха студентите от столичния академик. 4 минути преди края на първата част от двубоя между Чавдар и столичния академик, разбира се, бе нулев, когато в 41-та минута Красимиров взриви публиката за 1-0. След още 2 минути, уважаеми зрители, капитана Влади Василев след великолепно центиране засече топката с глава и я прати за втори път в мрежата на студентите, при който резултат 2-0 за домакините от Чавдар Бяла Слатина, двата отбора се оттеглиха на почивка. След почивката на терена имаше само един отбор. Този на Чавдар Бяла Слатина. 3-0. Отново Влади Василев в 69-та минута реализира отсъдената дуспа, а 4-0 в 74-та минута оформи Тихомир Тодоров. Ето и всички резултати от играните минал от събота двобой западна Б група, пети кръг. Малеш Микрево, Чавдар Етрополе 1-2. Чавдар Бяла Слатина Академик София 4-0. Вдин Видин, префаления видински тим, Септември Симитли 1-1. Банско, Пирин Гоце Делчев също 1-1. И Новака, сливнешки герой, Спортист Слогия 2-4. Ето, уважаеми зрители, временното класиране след изиграните миналата събота двобой пети кръг. Разбира се, на първо място вече е Спортист Слогия с 12 точки, втори Пирин Гоце Делчев 10, трети вече е нашия Чавдар Бяла Слатина с 9 точки, пети е други отбор от региона Бдин Видин 8, а на последните 9 и 10 място съответно Малеш, селския тим Малеш от Микрево 1 точка, а без спечелена точка е новака групата Сливнишки герои Сливница. Кой срещу кого следващия, уважаеми зрители, шести кръг, а двобойте с тази събота, 17 септември от 17 часа. Чавдар Етрополе, Спортист Слогия, Пирин Гоце Делчев, Сливнешки герой, Септември Симитли, Банско, Академик София, Дин Видин и забележете Малеш, село Микрево. Повтарям, Малеш, село Микрево срещу напористият им на нашия Чавдар Бяла Слатина.